Разбира се, приятели, след като вие гледате предаването Мото Авангард, то това означава, че аз съм Аспарух Минчев. Или понеже аз съм Аспарух Минчев, вие гледате предаването Мото Авангард. Не това обаче е важното, както аз обичам да казвам. Важното е, че днес ще се возим с един автомобил, който, веднага ако ви кажа, че е изключителен, съм сигурен, че много от вас с бутилчици в ръка пред телевизора ще скокнат. Какво толкова пак изключително, бе? Изключителното в случая е, че този автомобил е с бензинов двигател с обем 3,5 литра. И с едни скромни, съвсем скромни 300 коня. Много добре. Всъщност, хубавото е, че рамката на стъклото има такава уютна форма, създаваща един уютен, атмосферен, красив свят около вас, в който няма повече от две места. То е само вие и вашата приятелка. И отзад четките за зъби, или пък само вие и букета цветя за вашата приятелка. Лично аз обаче не бързам да стигна до мястото, където бих подарил букет с цветя, защото автомобил има страхотен характер и нрав. Неговата 6-степенна скоростна кутия и звука. Звука е уникален. Аз съм Аспарух Минчев, вие гледате предаването Мото Авангард. Сега ще ви покажа какъв точно е автомобил. Точно така, скъпи приятели. Сред много пошилка и много добри впечатления започваме директно нашето предаване с един автомобил, който е наследил легендарните японски традиции, носени на крилете на марката Nissan. И в случая става въпрос за модела Nissan 350Z. Пълна защита на половин цена. 3,5% супер автокаско от Армеец. Разбий скуката с Мото Авангард. Първото безплатно списание за пътувания и превозни средства. Уважаеми съотечественици, моментално е ясно, че автомобила е страшно дизайнерски. Сами може да се убедите, че формата е създавана от специалисти, японски специалисти, от дизайнерски институти, които са били много наясно с това как да превърнат един съвременен автомобил в една бъдеща легенда. Не случайно този автомобил се появява в третата серия на филма Бързи и яростни, а именно Токио Дрифт. Където той показа чудеса от храброст, въпреки че беше в много тунингована, тонизирана версия. Там той подсказа на какво може да бъде способен този убиец на скуката, ако бъде наточен от японски или европейски, но най-вече от американски специалисти. Не е тайна за никой, че 350Z се предлага и в турбоверсия. Това може би звучи странно дори на хората, от които взехме колата, но аз го знам, че със сигурност е така. Обаче тази турбоверсия се появява от специалните гаражи някъде в Западна Америка и специално в Лос-Анджелис, където след тежък автомобилен тунинг този автомобил вече е в състояние да достигне нормално 650 конски сили. Никакъв проблем. Но за нашите ценители на красотата, хубавото е в случая, че без никакви усилия, директно с оригиналните джанти, които са страхотни, и с спирачните апарати Brembo, автомобила излиза на улицата като една неканена за всички любители на дрифта и на силните автомобилни усещания гостенка. Защото може би няма да бъда далеч от истината, ако кажа, че това е много лош автомобил. Лош като характер.
Линията на 350Z прави наистина впечатление на пътя. Малкото купе вдъхва достатъчно респект не само със своите 300 коня, но и с изчистените линии, оребреният капак и много дизайнерските фарове, които не гледат особено дружелюбно и намекват за неговия тежък характер. Дизайнерски са и вертикалните светлоотразители на предната броня. Виждате конструктивно мислене, което е достигнало до всеки отделен елемент. От формата на фаровете до дръжките на вратите. От двойния нереждаем стоманен ауспух до извитите огледала. В профил късата му база веднага прави впечатление, но това е само доказателство за внушителното съотношение на мощност към тегло. Задните светлини също му придават много аристократичен вид със своите триъгълни и издължени форми. Скъпи мои, това е петото поколение Z на майсторите от Nissan. Първото поколение Z се появява през далечната 1970 година, когато те създават страхотния модел Nissan 240Z, който след това е наследен от една дълга поредица модели, които сега ще видите на вашите екрани, моделите ZX. От 1983 година насам се появяват различни, но най-хубавия между моделите ZX си остава 300ZX с неговия 3-литров битурбо V-образен 6-цилиндров двигател. Той се предлага с 5-степенна ръчна скоростна кутия, с автоматична, с тарга вариант, ако не се лъжи, имаше и кабриолет. Но до тук толкова. А иначе моделът 350Z се предлага от 2003 година и на европейския пазар. Вече може да бъде поръчан във версиите и купе, и кабриолет. Така. От този месец феновете на малкия Roadster ще имат възможност да си купят най-новия и най-уникален модел на Nissan – Nismo 350Z. Това е и първият път, в който подопечният тунинг екип на японската компания създава сериен модел с включен тунинг пакет. Най-забележими в екстериора са специалната предна броня с спойлер, странични лайсни и прагове, нова задна броня и нов дифузьор с огромни размери. Ново е и окачването, а цялата тази тунинг симфония е прилично подплатена и с още по-дизайнерски джанти. Продължаваме с теста на Nissan 350Z веднага след събитията от изминалата седмица. На 4 юли 1957 година в Торино Fiat представя новия 500, истинска икона на своето време, с която компанията завършва периода на възраждане, започнал непосредствено след Втората световна война. Точно 50 години по-късно, на 4 юли 2007 година, отново в Торино, Fiat представи новия Fiat 500, символ на новата ера на марката. Новият модел бе посрещнат с подобаващи за 50-ти рожден ден на една легенда грандиозни празненства в цяла Италия. Освен събитието в родния град на 500, Торино, Fiat избра още 30 италиански града, за да представи модела. На едни от най-красивите италиански площади, изпълнени с автомобили Fiat 500, бяха организирани пищни шоу-програми. В рамките на 3 дни над 1 милион души успяха да разгледат новия автомобил и да се забавляват с разнообразните игри, музикални партита и други интересни инициативи в цяла Италия. Fiat 500 ще се предлага с 3 двигателя
които гарантират блестящо представяне, икономичност и грижа към природата. Създателите на модела предоставят и над 500 000 възможни комбинации за персонализация на Fiat 500. Интериорът е типичен за спортните купета, като най-знакови може би са обърнатите към водача уреди, навяващи асоциации за спортен автомобил, особено имайки предвид характера на 350Z. Алуминият е широко застъпен вътре, както по спортните педали, така и по дръжките на вратите и елегантните въздуховоди, но това е и съвсем естествено за този клас. Местата за багаж са напълно достатъчно, особено като се има предвид, че автомобилът е двуместен. Емблематичната буква Z е заела централно място на волана, но не защото Зоро е седял вътре и го е разпрал с шпагата си, а за да маркира знаковата серия на японската компания. Ергономичните седалки са също необходимо и задължително условие за всеки един автомобил, който претендира за спортен. Ниската им позиция е допълнителен бонус, за да може да се чувствате по-близо до земята, докато летите с 250 по магистралата. За звука са се постарали инженери на компанията Bose, които са направили индивидуална система специално за уникалната акустика на модела 350Z. Тя включва също сензори, които следят за шума в купето и според него те регулират нивото на баса и високите честоти. Скъпи мои приятели, това е един страхотен автомобил. На мен лично много ми харесва. Даже почвам да съжалявам, че нямам достатъчно средства да си го позволя. Но това е друга тема. Всъщност това е един автомобил, който може да ви причини страхотно приятни усещания. И в крайна сметка, като говорим за Nissan 350Z, аз ще си карам, вие слушайте. Не може да не отчетеме факта, че той е един от автомобилите, на които дължиме една спортна история, въпреки че той се появи само преди няколко години, която заслужава особено внимание. Тази спортна история се налага поради факта, че това е един автомобил, който още с появяването си черпи традициите, спортните традиции на Nissan. И точно тук е момента, в който трябва да уточним, че най-зловещото чудовище на Nissan, създавано някога, някъде, по-точно в Япония, е и ще си остане още дълги години култово изпипания, с култовия статут Nissan Skyline, който въпреки своите само 280 коня може да достигне чудовищните над 1000 конски сили. Това се дължи на факта, че автомобила на времето е направен, става въпрос за Nissan Skyline. Това е един негов по-малък роднина, но все пак негов потомък, така че нещата са преплетени и затова говорим за Nissan Skyline. Когато става въпрос за Nissan Skyline, не може да не отчетем факта, че преди години, когато той е бил създаван, при японците е имало така нареченото джентълменско споразумение за автомобили, които, при производителите, за автомобили, които са до 280 конски сили. Но за да отговорят специфично и по подобаващ начин японците с самурайско чувство за чест и отговорност, на състезателния, буквално, модел Porsche 959 те създават Godzilla, чудовището Skyline, което с рестрикции от своите иначе 500 коня, както е било създадено за 500 коня, с рестрикции е било стиснато неговото гърло до 280 коня. И то се появява на бял свят за ужас на всички противници на Nissan и за радост на всички, които бият чела на килимчета с емблемата Nissan пред радиаторната решетка на Skyline. А иначе 350Z няма нищо лошо. То е само 300 коня, но както се разбрахме, чрез подходящ тунинг и турбо вграждане в този автомобил може да изтискате от него зловеща сила, скъпи приятели. И понеже знам, че много от вас не ми вярват, тогава гледайте го във филма Бързи и яростни 3. Връщаме се на пътя с Nissan 350Z веднага след поредния прототип в рубриката ни Metal Art.
Ако Ford Mustang ви е един от любимите автомобили и в мечтите си сте стигали до прагматизъм, представяйки си го като седан с 4 врати, който да приюти цялото ви семейство, днешната ни рубрика е именно за вас. Концептуалният Ford Interceptor е базиран на разширена платформа Mustang и оборудван 6-степенна скоростна кутия и 5-литров Ford Racing V8 камер двигател, осигуряващ 400 конски сили. Отделно фигурира и версията, която да ни избави от глобалното затопляне, като работи с биоетанол. Двигателят е взел всичко най-добро от последния Mustang GT. Що се отнася до екстериора, дизайнерът му спокойно може да вземе някой автомобилен Оскар. Изключително лош поглед от правоъгълните фарове и радиаторната решетка, много повдигнати гуми, ниско предно окачване, по-широк клиренс на задната ос и ниска позиция на купето. Всичко това, както разбира се и огромните джанти, му придават доста несемеен и агресивен вид. Интериора също не е изостанал от към дизайнерски хрумки. Квадратната форма на фаровете присъства навсякъде и тук, във волана, педалите, уредите. За серийно производство е още рано да се говори, но с този прототип Ford за пореден път доказва, че е много повече от компания за средностатистически автомобили, какъвто имидж има у нас. Едно от нещата, с които е интересен този автомобил, са неговите 5,9 под 6 секунди от 0 до 100 км в час. Това е едно много добро постижение, имайки предвид всеки един от нас, когато балансира върху везните факта, че автомобилът е 300 коня, а в същия момент е доста тежък, което се отплаща с много добро поведение на пътя. Всичко това става възможно заради огромното количество въздух, което засмуква иначе големия двигател, 3,5 литра. Той разполага с 353 Нм въртящ момент, които идват при 4800 оборота. Но говорейки сухи цифри, това предполагам, че на много от вас нищо не им говори. Искам да ви покажа горе-долу как се чувства човек в такъв автомобил, когато изключи тракшън контрола, спре на място и ускори грубо, без никакво жалене на японската техника на макс до 100 км. Ето вижте за какво става въпрос. Ужасът е страшен. Вече сме с 100. Не знам дали сте имали време да засечете точно за колко секунди стана всичко това, но на мен ми се стори, че това не бяха 6 секунди. Стори ми се, че бяха по-малко. Знам, че искате пак. Още веднъж. Айде сега включете хронометрите и внимавайте. Изключен тракшън контрол. Ужасни дупки, но все пак ето ги точно 100 км в час, скъпи приятели. Не е истина. Не знам, ще питам някой от вас, който е гледал и е засекал с часовник, но на мен ми се сториха, че са по-малко от 6 секунди. Просто много брутално и много вулгарно Nissan 350 Z се опитва да се бори и го прави със страхотна сила, с силите на физиката, с всички физични закони. Иначе аз вярвам на японците. 5,9 е много добре. Поне чувството е страхотно. Идеалното 53:47 разпределение между теглото на предния и задния мост предоставя отличен контрол при завой. Когато използвате спирачките при влизане в завой, теглото преминава към предната част на автомобила. Това означава подобрено сцепление на предните колела по време на завиването. Литровия двигател ви доставя атмосферните 300 конски сили. В същия момент скоростната кутия, която се е нахлузила на този двигател, ви предлага едно много плавно разпределение на въртящия момент в рамките на всички 6 предавки. Японците са известни с техните леки, малки, самурайски хай-тек чудеса, които тук при Nissan 350Z също са на лице. Имаме променливо газово разпределение,
Имаме също така тръбна конструкция, която отвежда с много хай-тек елементи. Тръбна конструкция, която отвежда изгорелите газове в атмосферата. Как ви звучи? Добре ли е? И смукателното разпределение е много газарско. Изобщо колата е с нейните, въпреки само 300 коня, направо страхотен убиец на скуката. Ladies and gentlemen. На миналата година, по време на автомобилното изложение в Лос-Анджелис, беше представен и обновения двигател на 350Z. 3,5 литровия V6 вече разполага с 306 конски сили, което не е кой знае колко повече от 300-те коня в тестовия модел. Увеличението се дължи на ревизираното време на клапаните на изпускателната система, което позволява новия двигател да достига 7500 оборота, за разлика от сегашния агрегат. Освен 350Z, този двигател ще бъде приложен и в моделите Altima и Maxima, както и в Altima Coupe през 2007 година. Продължаваме с конкурентите на Nissan 350Z, малките купета с спортни душички, които ще застрашават доминацията на японеца по шосетата. Mazda RX-8 също от страната на изгряващото слънце и има не по-малък киностаж от конкурента си. Нея също сме я виждали в бързи и яростни 3. Доказателство, че освен бързите скорости, се справи отлично и с дрифтовете. Дизайнът й също е достатъчно атрактивен, за да се перничи на Nissan, а що се отнася до двигателя, от Mazda продължават да се придържат към изобретението на Феликс Ванкел и да налагат своя роторен агрегат, в случая с 231 конски сили. Версията му за Япония пък е с 255 коня. Именно екзотичният двигател е до голяма степен виновен за добрата слава на този модел в спортния клас. Audi TT от години внася само респект на пътя, въпреки компактните си размери. Купето е не по-малко мощно от японските си конкуренти и по-мощната версия на двигателя от 3,2 литра дава 250 конски сили. Наистина по-малко 350Z, но за сметка на това ускорението от 0 до 100 е за същите 5,9 секунди, а максималната скорост отново е ограничена на 250 км в час. Що се отнася до интериора, той е снабден с достатъчно екстри и гризотии, които Audi традиционно предоставят на клиентите си. Последният конкурент също е от азиатския континент и всъщност е предназначен за пазарите именно там и в Северна Америка. Infiniti G35 Coupe е луксозното подразделение на Nissan и по-наточената версия на 3,5 литровия му двигател с ръчна трансмисия и има 293 конски сили. Интериорът му е доста по-луксозен, но моделът като цяло е предназначен за клиенти, които държат на високобюджетната марка. Пълна защита на половин цена. 3,5% супер автокаско от Армеец. Разби скуката с Мото Авангард. Първото безплатно списание за пътувания и превозни средства. I get a feeling there's going to be a riot. I don't read the newspapers because they all have ugly prints. At the starting of the week, at Summit Talks, you'll hear them speak. It's only Monday. Think tomorrow's come, I think it's too late. Скъпи хипер приятели на предаването Мото Авангард. Това е един невероятен автомобил. Една изключителна композиция от японски дизайн и самурайски отговор на скуката. Защо? Защото сами забелязвате, че дори само джантите
Ако колата ви омръзне, взимате ги и ги продавате втора ръка. На пазара хората ще се избият за тях. 18-инчови. За спирачните апарати също важи. Но не това е важното. Формата е като на ниско летящ изтребител и този цвят лично на мен много ми допада. Въпреки че автомобила се продава и в други уникални цветове. Но най-важното за него е, че той е уникален антидепресант. Вие представяте ли си следната ситуация? Гаджето ви, ако нещо си е загубила ума, ви е зарязала. Което е абсолютно невъзможно, след като тя знае, че имате такъв автомобил. Вие слизате обруган от живота долу в гаража. Натискате дистанционното, вратата се отваря и гледката е страхотна. Пред вас стои ниското японско добиче, което ви гледа намръщено. Но то не ви мрази. То мрази скуката. А ако гледате автомобила отзад, в същия момент то оттам изглежда също не по-зле. Аз съм Аспарух Минчев и не ми се иска това предаване да завършва никога. Заради японците и заради техния фин усет към изключителните усещания, към онова самурайско чувство, че скуката в един момент може и да ви събори, но след това идват добрите дни. Идват добрите дни на тунинга. Вие гледахте предаването Мото Авангард. Ако утре в неделя нямате какво да правите, мога да ви дам една лека идейка. Посещавате първия интернет клуб с Климатик, защото в Nissan 350Z Климатика е страхотен, и там посещавате нашия сайт www.motoavangard.com. Има един лек момент горе. Натискате в архива и има едни такива предавания, от които ще ви се преплетат червцата. At the start